Ние сме готови във всеки момент да отидем на избори. Във всеки. Само че аз няма да съм човека, който ще ги предизвиква. И който ги предизвиква. И който иска, след това си носи цялата отговорност за това, което се случи с държавата. Аз няма да ги предизвиквам. Оставам на другите партии да преценят колко и как се отговори. ДПС е особена партия. Ако ние имаме противник, който да може да ни излезе на организация, ред, концентрация, това са те. Не бива да се подценяват никой. Още повече, че в тях етническия модел съществува. Те всячески бягат от него, колкото може по-българи да имат. Не го показват, но винаги може и с външна подкрепа, разбира се, този модел да се задейства. И ние като отговорна партия това винаги го имаме едно на ум. Етническата толерантност и докъде може да се стигне. Най-лесно е и най-удобно да се прави анти-ДПС кампания. Най! Включително и ние сме я правили. Когато си опозиция е лесно. Когато си управляваше трудно. Още повече, за някои от много важните закони, особено промяната на Конституцията, ни трябват и техните гласове. Ако ние оставиме на реформаторите с тяхната изразна приказка по техен адрес, това никога не може да се случи.